Здравейте! Аз съм доктор Емилия Баева, детски лекар от Добрич. За тези от вас, които не са имали възможност да слушат моите презентации, ще ви се представя накратко. Работя в детско отделение на областната болница в Добрич и целият ми трудов стаж е минал като детски лекар. Днес, въз основа на проявен от вас интерес, ще се опитам да ви запозная накратко с едно кожно страдание, наречено витилиго. Какви са неговите симптоми, какви са причините за неговата поява и какво е неговото лечение. Преди да започна моята презентация, искам да ви кажа, че през 1987 година Сусуми Тонегава спечелил Нобелова награда за медицина. Поканили го в Стокхолм, за да получи престижната награда. Церемонията била пишна и разкошна. Когато доктор Тонегава се завърнал от дома си в Бостън, местен репортер се обърнал към него с молба да опише преживяванията си като лауреат. Доктор Тонегава отговорил: не беше нищо особено, като го сравня с раждането на моя син. Децата са най-голямата ни награда, а ние като родители искаме най-доброто за тях, да ги отглеждаме и да защитаваме от всички възможни опасности. С моята презентация ще се опитам да ви помогна в това начинание, както разбира се и всички мои колеги, поканени от организаторите на този сайт, с общи усилия да ви подпомогнем в отглеждането на вашите деца. И така, витилиго, това е кожно заболяване, което се характеризира с появата на светли бели петна по кожата. Тези петна имат неправилна форма, подобни на карта. Това са зони на депигментация, които могат да бъдат единични или множествени. Могат да се локализират по цялото тяло, но най-често засягат ръцете и краката. Това е едно сравнително обичайно хронично кожно заболяване, което може да срещнете още и под името левкодерма. То се появява в по-малко или около 1% от човешката популация. Има доказателства, че витилиго се причинява от комплексни фактори, при които собствената имунна система атакува пигментните клетки, наречени меланоцити в кожата, които следствие на тази атака умират или не могат да функционират нормално. Поради това изчезва кожния пигмент меланин, съдържащ се в тях. Това води като крайен резултат до появата на тези депигментни или обезцветени кожни участъци, по-светли, в които липсва кожния пигмент меланин. Заболяването не е заразно и се проявява обикновено след провокиране от емоционални фактори, от физически или химически травми върху кожата при хора, които по принцип са предразположени към неговото развитие. След този кратък анонс, в следващите минути ще се опитам да маркирам какви са симптомите на витилиго, защо се проявява, какво е неговото разпространение, кои са провокиращите фактори, как се диагностицира и какво е неговото лечение. Като по няколко думи ще обърна внимание, на традиционните методи, натурални, алтернативни терапии, козметика, слънча защита, въздействие на заболяването, както емоционално, така и върху семейството, така и върху социалния статус на вече порасналото дете. Основен симптом и бих казала единствен на това заболяване са бели петна, още веднъж ще подчертая,
подобни на карта. Обикновено тези петна най-първо се появяват в участъци, където кожата е най-нежна, в близост до лигавици, около устата, около очите, поклепачите, в гениталиите, около гениталиите или половите органи, подмишниците, ноздрите или други места, където кожата е подложена на по-чести микронаранявания, каквито са лакти, колене и китки и пръсти. Има много теории. Защо точно тези участъци са по-засегнати? Според някои автори там има повече нервни окончания, други смятат заради по-голямото разпространение на потни жлези, наличие на различна костна структура и други, но всички тези теории не са абсолютно и научно доказани. Развитието и степента на обезцветяване или, както още го наричаме, депигментиране, е индивидуално за всеки отделен индивид. В повечето случаи витилиго започва от малки площи кожа. С времето могат да се появят нови петна, старите могат да увеличат размера си. Като при някои хора, депигментираните зони могат да се задържат на едно и също ниво с години, а понякога и с десетилетия, а след това изведнъж могат да се появят нови петна. Понякога участъци с витилиго могат внезапно да възвърнат нормалния си цвят, т.е. да възстановят пигмента, без каквото и да било лечение в една или друга част от засегнатата кожа. Като често, витилиго прогресира бавно с времето, но липсва някаква закономерност в скоростта и степента на неговото развитие. Тоест, ние не можем да предскажем колко бързо ще се развива това заболяване и колко големи участъци от кожата то ще засегне. Много е важно да подчертаем и да обърнем внимание, че кожата при витилиго не променя своята структура. Липсва сърбеж, липсват каквито и да било други симптоми. Т.е. за това казваме, че единственият симптом това са светлите бели петна по кожата. Възможни са обаче вторични ефекти, като например по-лесно слънчево изгаряне на обезцветената кожа. Затова и петната са по-забележими при изложените на слънце участъци, каквито са лице, устни, ръце, стъпала, тъй като контрастът между пигментираната и обезцветена кожа, депигментирана кожа, е по-голям. Витилиго се среща в три разновидности. Фокусиран вид е първата разновидност. Имаме бели петна в един или няколко участъка на кожата. Сегментен вид е втората разновидност. В тези случаи имаме бели петна само в определена зона на тялото. И третата разновидност, това е общия вид витилиго. Депигментацията засяга различни части на тялото, често е разпространено симетрично и в лявата, и в дясната половини на тялото. Тези симетрични петна могат да се развиват успоредно, но могат да не се появяват едновременно. Т.е. първо могат да се появят от едната половина на тялото, след известно време и в другата. Бих искала да подчертая, че понякога витилиго може да засегне и да доведе до обезцветяване на космите на главата, на миглите, веждите, брадата, както и на половото окосмяване. В много редки случаи може да се засегне и да се наблюдава промяна в цвета на очите или пигмента на ретината. След като меланинът изчезне от съответните участъци, там кожата
условно става бяла, или по-скоро тя придобива бледо-розов цвят, подобно на кожата на развилите албинизъм. Но трябва да се подчертае, че има разлика между албинизъм, където обезцветяването засяга цялото тяло, и витилиго, където депигментните петна са на определени участъци, подобни на карта. Описаните и наблюдавани от нас петна са с неправилна форма, но са много ясно очертани. Няма плавен преход между тъмната и светла кожа и поради това, особено при хора с по-тъмен естествен цвят на кожата, петната са видимо по-открояващи се. Поради факта, че с риск да се повторя, ще кажа, че витилиго се характеризира само с наличието на тези депигментни петна, без сърбеж, без промяна в структурата на кожата, редица лекари приемат, че витилиго не е заболяване, а козметичен ефект. Въпреки това обаче, витилиго води до промяна външността на пациента. То може да донесе негативен емоционален, психологически и социален ефект. Затова, според повечето теории, които поддържам аз, трябва да приемем, че витилиго е кожно заболяване. То не е заразно. Не може да се предава от човек на човек. Като цяло не се унаследява поради комплексния характер на неговата поява и големия брой различни причини за това. Но според повечето теории се унаследява, т.е. се предава по наследство предразположеността към витилиго. Какво е разпространението? Както казах в началото на моята презентация, 1-2% от човечеството има витилиго. В някои страни този процент е по-висок, което се обяснява и най-вероятно се дължи на различни генетични, географски и социални фактори. При 95% от случаите на пациенти, страдащи от витилиго, то се проявява преди 40 годишната им възраст. А в още по-голям процент от случаите, това става най-често между 10 и 30 годишна възраст. Тоест, възможността витилиго да се прояви в детска възраст обославя вероятно вашия интерес към това страдание и темата на настоящата презентация. Витилиго се среща при всички раси и етноси, среща се и при двата пола. Хора с автоимунни заболявания на щитовидната жлеза, на надбъбречната жлеза, на хора с улесяване и оплешевяване, както и с злокачествена анемия, развиват по-често витилиго. Следващите минути ще се опитам да маркирам най-кратко и на достъпен език какви са причините, т.е. теориите за появата на витилиго. Какво представлява пигментната клетка? Това е меланоцит, една специална клетка, която се намира в кожата на човешкото тяло и произвежда кожния пигмент меланин. На този пигмент се дължи оцветяването на кожата. Счита се, че при витилиго имунната система по различни причини погрешно приема меланоцитната пигментна клетка като чужда и започва да я унищожава или да отслабва нейната функционалност. В резултат на това производството на меланин се прекратява или намалява. Нито една теория не дава цялостен отговор защо точно се случва това. Но повечето специалисти приемат, че съществува
предразположеност, наследствена предразположеност у хората, които развиват витилиго. Според различни фактори, предразположеността се унаследява, но тя се проявява вследствие на множество фактори. Автоимунни, оксидантен стрес, което представлява натрупване на водороден прекис в кожата, взаимодействие между меланоцитите с нервната система или токсични субстанции в процеса на производство на меланоцитите. Но независимо от това, кои са факторите, започват прогресивно да се разрушават отделни меланоцити, отново казвам, възприемани като чужди от организма. Унищожават се меланоцитите или тяхната функция отслабва, изчезва или намалява продукцията на меланин и така се появяват бели петна, т.е. участъци от кожата, в които липсва или е силно намален кожния пигмент меланин. Няма достатъчно семейства, описани в нашата литература, в които да има повече от един човек с витилиго, което да докаже абсолютно категорично наследствената обусловеност на болестта. Но това, че други членове от семейството нямат витилиго, не означава, че гените не са отговорни за това заболяване. Напротив, това по-скоро сочи, че отговорните за витилиго гени са повече от един. И критичен фактор за появата на витилиго е комбинацията от гени, както от страна на майката, така и от страна на бащата. Когато имаме определена комбинация от гени и организма е подложен на определени стимули, се отключва болестта. Тоест, от една страна предразположеност, която най-вероятно е наследствено генетично обусловена, от друга страна определени провокиращи фактори. В комбинация тези два момента могат да отключат болестта витилиго. Гените се унаследяват случайна подредба и от двамата родители, така че само понякога ще са на лице витилиго отговорните гени при едно дете. Ако не се унаследи пълният набор витилиго гени, вероятно витилиго няма да се развие. А при тези, които са унаследили пълния набор витилиго гени, са нужни провокатори на болестта, както казахме, стрес, травма, слънчево изгаряне, ще се спре малко по-късно на тях, и при тези случаи може да се прояви витилиго. Затова то може да се наблюдава през няколко поколения. Не е задължително във всяко поколение от едно семейство да има пациенти с витилиго. След като се опитах да маркирам как точно се унаследява витилиго, с няколко думи ще ви обърна внимание на провокиращите фактори, под влияние на които у предразположени към витилиго пациенти това страдание се проявява. Защо трябва да познаваме провокиращите фактори? Защото предпазването от тяхното вредно въздействие може да забави и предотврати по-широкото разпространение на белите петна. Тоест един пациент, при когото е диагностицирано вече витилиго, трябва да се предпазва от вредното въздействие на тези провокиращи фактори. Най-често срещаният рисков фактор е стрес. Повечето пациенти описват отключване на болестта и появата на първите бели петна след прекаран стрес, психически травми, тежки емоционални състояния. Своевременната компетентна помощ може да окаже благотворен ефект върху лечението на витилиго. А в същото време
Не трябва да забравяме и допълнителното психическо напрежение у пациенти, които вече са развили витилиго. Тоест, от тези пациенти стреса може да задълбочи разпространението на болестта. Друг провокиращ фактор, това са наранявания и други физически или химически въздействия върху кожата, каквито са, например, удрене на кожата, нараняване, високи температури, изгаряне или някои химикали, каквито могат да бъдат промишлени химикали, фотографски химикали и други. Те също могат да отключат витилиго у предразположени лица. Ако витилиго вече е развито, то трябва максимално да се ограничат агресивните вещества, които влизат в съприкосновение с кожата, за да не се разпространява по-бързо витилиго. Третият провокиращ фактор е слънце. Прекомерно излагане на слънце, освен изгаряне, води до витилиго при податливи към него лица. Ако вече витилиго е на лице, прекомерното излагане на слънце може да задълбочи проблема. Популярното схващане, че слънчевите бани помагат за лечението на витилиго, е погрешно и води до задълбочаване на степента на развитие, тъй като в засегнатата кожа липсва естествената меланоцитна защита от ултравиолетовите лъчи, каквато ни дава меланина в нашата кожа. Слънчеви бани при витилиго са допустими, само след като са взети всички мерки, гарантиращи безопасно излагане на слънчева светлина. Това е ограничено време траене в часовете на по-ниско интензивна слънчева светлина. Използване на слънчезащитен крем с висок фактор или препарат, който стимулира производството на меланин. И това трябва да става само под периодично лекарско наблюдение. Как се диагностицира заболяването? Важно е да се установи дали пациента е получавал обриви, слънчеви изгаряния или други травми по кожата около 2-3 месеца преди депигментацията да започне. Преживяло ли е детето някакъв стрес, страдали от други болести, има ли в семейството витилиго? Има ли в семейството лица с преждевременно побеляване на косата? За преждевременно побеляване се счита, ако косата започне да побелява преди 35 години. Тези данни ще насочат лекара към заболяването, а може да се вземе и малка проба от засегнатата кожа, наречена биопсия, или да се освети кожата с така наречената черна светлина, за да се установи липсата на пигмента меланин. Стигнахме и до най-съществения и важен въпрос, който вероятно тревожи и безпокои всички родители на деца, които имат витилиго. Ще се опитам да се спра на съвременните методи на лечение, като искам да подчертая, че витилиго се лекува трудно и често безрезултатно. Това обаче не бива да ви обезкуражава. В много държави е преценено, че около 85% от лекарите не предписват лечение за витилиго. Но във всичките тези случаи, решението дали пациента трябва да се лекува, как точно трябва да се лекува, е решение, което трябва да се вземе съвместно от родителя, детето, ако то е достатъчно голямо, и неговия лекуващ лекар. Защото лечение на витилиго зависи от степента на неговото разпространение, от скоростта, с която се увеличава появата на депигментни петна. И разбира се, много голямо значение има и това как пациента се отнася към своето страдание.
Има изключително много терапии, но до сега не е налична нито една такава, която безспорно да го лекува вълшинството от случаите. Поради това при един пациент могат да се опитат различни терапии. Докато се установи кой метод работи най-добре за вашето дете. Колко време трае лечението е друг въпрос, който най-вероятно ви вълнува. Резултатите във времето варират при различните хора и терапии. При едни се проявяват още след 3 до 6 месеца. При други резултат може да няма и след 8 месеца. Но практиката показва, че пациентите се нуждаят най-малко от 3 до 6 месеца, преди да забележат резултат, от което и да било лечение. А ако има резултат, самото лечение вече, избрания метод, може да продължи около 2 месеца. Около 2 години, извинете. Не искам с тези думи да обезкуражавам вас в опита да помогнете на вашето дете. Ще се спра на едни от най-често използваните методи, които само ще маркирам, защото не може едно дете да бъде подлагано на лечение само въз основа на една презентация или от прочетени в литературата различни становища. Много важно е да познаете своевременно, че се касае за това заболяване, да потърсите своевременно лекарска намеса и да може да се предпазите от многобройните шарлатани, които ще ви предложат най-различни ефикасни отвари, билки и други алтернативни терапии. Един от най-старите методи на лечение се нарича ПУВА терапия. Това е терапия, която се базира на вещества, наречени псоралени. ПУВА терапията е два вида. При единия вид медикаментите, наречени псоралени, се приемат през устата. Този метод се прилага при хора, които имат обширно витилиго, т.е. повече от 20% от кожата е засегната от това страдание, или при хора, които не понасят локално лечение. Важно е да запомните, че това лечение не се прилага при деца под 10 годишна възраст, защото носи риск от увреда на очите и катаракта. При тази терапия дозата на медикамента, наречен псорален, се определя от лекаря. Тя се приема около 2 часа преди последващо излагане на изкуствена ултравиолетова светлина. Времето за излагане на тази светлина се регулира от лекар, понеже кожата се зачервява и трябва да се следи внимателно от дерматолог колко време трябва да бъде подложен пациента на тази светлина. Обичайна практика е това лечение да се провежда 2-3 пъти седмично, но никога в 2 последователни дни. Извинете. След процедурата трябва да се избягва пряка слънчева светлина за 12 до 24 часа. Задължително трябва да се носят слънчеви очила и да се покрива лицето, за да се предпазят очите. Тази терапия има чести странични действия и това са слънчеви изгаряния, стомашни неразположения, причинени от псоралените таблетки. Някои пациенти споделят, че ако приемат малко по-тежка храна, каквито са хамбургер, пържени картофи или сладолед, това може да намали стомашното неразположение. Друг метод на лечение, това е локалната псоралена терапия. Прилага се при хора с по-малък процент засегната кожа,
по-малък от 20%. И за деца над 2 годишна възраст. Тоест, ако пероралната суралена терапия не се прилага за деца под 10 години, то за възрастта между 2 и 10 е подходяща локалната псуралерна терапия. Тук лечението също се извършва в лекарския кабинет, като кожата се оцветява с ултравиолетова светлина един или два пъти седмично. Като преди да се подложи на това, кожата се намазва с псуралени около 30 минути преди излагането на ултравиолетова светлина. Тази светлина периодично се обръща, за да освети всички засегнати кожни участъци, докато кожата започне да порозовява. Лекарят е този, който в продължение на няколко седмици постепенно и бавно увеличава дозата на ултравиолетовата светлина. Постепенно розовата кожа започва да придобива нормалния си цвят. След процедурата остатъкът от лекарство се измива. Два са основните странични ефекти на тази терапия. Слънчеви изгаряния, мехури или твърде силно потъмняване на кожата на третираните участъци. Така наречената хиперпигментация. Но това са ефекти, които са временни и отшумяват след провежданото лечение. Друг вид терапия, това е използването на стероидни кремове. Говорим отново за локално лечение. Все още не е напълно изяснено дали стероидите могат да помогнат за репигментация на кожата, особено ако лечението започне в началото на заболяването. Но понякога има нужда петната да се третират по този начин, и ефекта от това е много добър. Тези кремове също са подходящи за деца под 10 годишна възраст, като по-леки формули и малко по-силни формули за пациенти над 10 годишна възраст и за възрастни пациенти. Засегнатата кожа трябва да се третира поне 3 месеца. Това е едно просто и безопасно лечение, но не толкова ефективно, както отбелязват редица автори. Освен това, то трябва да бъде непрекъснато и внимателно следено, защото кортикостероидните кремове при локалното им приложение могат да доведат до увреждане на кожата, която изтънява. Може да се разтегне, може да се свие или да се появят в резултат на разтягането на кожата, така наречените стрии. Поради тези описани странични ефекти, стероидните кремове не се прилагат за дълго време. Друг вид терапия локална, това е така наречената имунопотискаща терапия, която също е под формата на кремове. Тези препарати локално потискат имунната система и техният ефект се базира на факта, че имунната система е отговорна за увреждането на меланоцитите. Тоест, ние третираме локално засегнатата кожа с кремове, които потискат имунната система. Тези кремове е доказано в практиката, че е подходящо да се прилагат поне два пъти дневно. Препоръчва се в същото време и излагане на слънчева светлина няколко пъти седмично. Тези кремове възпират имунната система да атакуват собствените си пигментни клетки, когато те успяват даже и да се репроизведат. Те не проникват в кръвта и в тялото и въздействието му става сравнително локализирано. Проучванията и публикациите и мненията по този въпрос все още продължават. Една по-нова технология за лечение на витилиго е така наречената тясновълнова ултравиолетова терапия.
приплува терапията, с която започнах лечението, се използва ултравиолетова А светлина. Но за много пациенти страничните ефекти от нея са непоносими. А тесновълновата Б светлина решава този проблем. Кожата се излага само на тесновълнови ултравиолетови белъчи, които притежават повечето благоприятни компоненти на слънчевата светлина, а ненужното излагане на безполезната ултравиолетова радиация се избягва. Това, разбира се, също се прави само в лекарски кабинет от дерматолози. Много съвременно лечение е лазерен лъч от тясно вълнови ултравиолетови лъчи. Тук се третира петно по петно. Има голямото преимущество на немедикаментозната терапия, но може да се прилага само в ограничен брой центрове. Друг метод, като обща група методи, е така наречената депигментираща терапия. Докато в гореизброените методи ние говорим за методи, които могат да доведат до репигментация на засегнатите участъци, т.е. обезцветените участъци, да могат отново да почнат да произвеждат меланин и постепенно да придобият цвят на нормалната кожа. То втора група методи са методи, целящи до депигментация. Т.е. премахва се пигментацията в участъците кожа, които са не засегнати от витилиго. И така кожата придобива един равномерен, светъл тен, удобно на хората, които страдат от албинизъм. Този метод е може би по-добър за хора с обширни участъци от витилиго, около и над 50%, ако кожата е засегната от витилиго, се препоръчва да се прибегне към метод за депигментация. Извършва се с локален препарат под формата на крем или лосион два пъти дневно в нормално пигментираната кожа. 2 часа след намазване с тези препарати е важно да се избягва контакт с други хора. Главен страничен ефект на тази терапия е така нареченото възпламеняване на кожата, което представлява зачервяване и подуване. Възможни са поява на сърбеж и суха кожа. Не мога да не спомена хирургични методи на лечение, каквито са кожна присадка и трансплантация. Няколко думи ще кажа за трудно лечими участъци на кожата. Някои части на тялото, каквито са ръце, стъпала, части от косата, се подават по-трудно на лечение. Броят на петна на хората с петна около половите органи е около 25-40% от всички засегнати. Всички методи са приложими за гениталиите, но трябва да се прилагат внимателно, за да се избегне евентуална инфекция. По-голям риск съществува и за очите при лечение с ултравиолетова светлина, като по време на процедура задължително трябва да се носят специални тъмни очила. Какви натурални и алтернативни методи за лечение съществува? Въпреки спорния и недоказан ефект от алтернативните терапии, каквито са хомеопатията, холистичната медицина, акупунктурата, те често се търсят от родители, чието деца страдат от витилиго. Някои пациенти твърдят, че са получили подобрение чрез тези методи, но в нашата литература липсват категорични доказателства за положителното им въздействие, които да бъдат извлечени от някакви сериозни медицински проучвания. Натурални терапии. Това са терапии, които се базират на натурални продукти. Те имат за цел общо укрепване на организма, повлияват добре витилиго и не се отричат от класическата медицина. Тоест терапията с натурални продукти може да се използва успоредно с традиционната медицина. Целта на тези терапии е да се избегне, да се елиминират провокиращите фактори и да се засилят
възстановителните сили на самия организъм. Към тази група натурални продукти се отнасят витамините. Говорим за големи количества фолиева киселина от 1 до 10 мг на ден, големи количества витамин С 1 грам на ден и мускулни инжекции на витамин B12 1000 грами на всеки 2 седмици. Може би пропуснах да подчертая, че става въпрос за едновременното приложение на фолиева киселина, витамин С и витамин B12. Тези продукти могат да предизвикват репигментация у някои хора. Може да се комбинират с излагане на слънце и да доведат до резултат след 3 до 6 месечно приложение. Друг известен способ е излагане на слънчева светлина плюс локално третиране на кожата с витамин D. Някои автори обаче съобщават, че витилиго при този метод може да се обостри. Затова отново искам да обърна внимание, че за всеки пациент индивидуално, особено за всяко дете в по-ранна детска възраст, решението за типа терапия трябва да бъде много добре обмислено и да бъде комплексно. Друга група продукти с общо укрепващо въздействие са медикаментите, така наречени антиоксиданти. Свободните радикали са много нестабилни и много реактивни. Те се произвеждат в организма в резултат на обмяната на веществата и имат свойството да увреждат клетките. Антиоксидантната терапия помага да се намалят свободните радикали в кожата. Това са субстанции, за които се смята, че предпазват клетките в тялото от увреждащото действие и окисляването на свободните радикали. Към тази група, що се касае за натуралните продукти, можем да причислим витамин Е, витамин С и бета-каротин. Приемането на бета-каротин в големи количества води до неговото отлагане в кожата и тъй като той има оранжев цвят, самите бели петна могат да започнат леко да променят цвета си и да придобият цвета на нормално пигментираните зони. Към растителните продукти искам да ви обърна внимание за благотворното въздействие на пресен магданоз, смокиня и целина, които съдържат псорелени. Третата обща група терапии, това е така наречената камуфлажна терапия, т.е. кремове и лосиони, които могат да доведат до сравнително изравняване в цвета на кожата на засегнатите и незасегнатите кожи, участъци на кожата. Много е важно да се подчертае, че тези продукти трябва да бъдат хипоалергенни, особено когато се отнася за използването им при деца. Витилиго е страдание, което оказва изключително голямо въздействие върху емоционалното състояние, върху психическото състояние и социалния живот на децата, особено когато те са подрастващи и особено когато са в пубертета. Затова те имат нужда и от изключително голямо внимание, от нашето разбиране и от нашата съпричастност. Към края на моята лекция ще кажа няколко думи за слънцезащита, за козметика и грим. Пациенти с витилиго задължително трябва да използват слънцезащитни продукти, когато престоят на слънце е повече от няколко минути. Това предпазва кожата от слънчево изгаряне, като в същото време се предпазват и местата, не засегнати от витилиго, от почерняване. За да се избегне по-яркия контраст и по-изразения контраст между зоните с тъмен и светъл цвят. Има мнение, че краткотрайното излагане на слънце за по 5 до 15 минути, няколко пъти седмично, може да бъде полезно и при лечение на витилиго.
Най-подходящи продукти са слънчезащитните продукти с много висок фактор 50+, но минимум 30, от 30 нагоре. Тоест това са слънчезащитни продукти, които са подходящи за кърмачета и малки деца. Те са хипоалергенни, т.е. не предизвикват алергии и предпазват от по-широк спектър от ултравиолетова светлина. Препоръчваме също да се носят тъмни очила и шапки с широка периферия. Като най-подходящо е да се излагаме на слънчева светлина в часовете до 10 и след 16. Часовете между 10 и 16 часа не избягвайте да пребивавате с децата си продължително време на пряка слънчева светлина. И така, с няколко думи се опитах да маркирам какво представлява заболяването витилиго, защо то трябва да се диагностицира и следи от лекар, какви са методите на лечение, защо не бива да се самолекуваме, особено когато се касае за деца, защо не бива да се обезкуражаваме, защо трябва да подкрепяме детето, за да може то да се чувства пълноценно в своето развитие. Сега е време да пристъпим към отговор на вашите въпроси. Марияна Бакрашева пита: бих желала да получа отговор дали витилиго се лекува, с какво и какви са съвременните методи лечения, които се прилагат. Касае се за бели петна между краката, подмишницата и по-светли клепачи. Появи се сякаш изведнъж. Касае се за 11-годишно момиченце със светла кожа. Ще чакам с нетърпение вашия отговор. Благодаря за въпроса, на час от който аз може би съм отговорила, но ще се опитам отново да маркирам. Разбирам вашата тревога. Това, което обяснявате, е най-вероятно е начална изява на витилиго. Важно е да посетите вашия лекар, да споделите с него своя проблем, да разберете има ли други членове от вашето семейство през поколения, които да са страдали от това, и при нужда, ако има съмнение за витилиго, да бъдете насочен към дерматолог. Три са основните групи терапии, които биха могли да се използват и при вас. Първата група, това е така наречения медицински коригиращ грем. Целта е да се прикрият несъвършенствата, т.е. не се лекува самото страдание, а се третират вече следствията от неговата проява. Много важно е да бъдат сигурни формули, това да бъде само медицинска козметика, която е строго контролирана, не води до поява на алергии и не развива комедони. Друг важен момент е използването на слънчезащитните кремове с много висок фактор. Втората група терапия е възстановяване на пигментацията на кожата, т.е. да можем да възстановим, доколкото е възможно, клетката, пигментната клетка меланоцита, и тя отново да започне да произвежда меланин. За деца може да се използват леки стероидни кремове, но по-голям ефект има локалните имуномодулатори. Това са лекарствени продукти под формата на кремове, които потискат имунната система. Те се наричат още калциневринови инхибитори. Курсът на лечение е дълъг, от порядъка на около 6 месеца. Но приложението на тези препарати е много по-безопасно, отколкото приложението на стероидни кремове, за страничните ефекти, от които се спрях в моята презентация. И приложението на тези кремове е по-безопасно
дори и за по-продължително лечение. Терапията с ултравиолетови, тесновълтови лъчи или така наречената УВБ терапия е подходяща и за деца в по-ранна възраст, защото тя не е токсична, не е необходимо да се прилага някаква допълнителна защита от на очите. Тя показва по-голяма ефективност от лечението и има по-малък риск от странични ефекти. И третия метод за лечение, това е депигментиране на кожата, при който казахме, че става изравняване на участъците, които са незасегнати от това страдание, с участъците, които вече са засегнати. Депигментирането не е подходящо за вашия случай и се прилага обикновено, когато имаме засягане на повече от 50% от кожата на тялото. Така че отново искам да кажа, че лечението на витилиго е един дълъг, сложен и не винаги напълно резултатен процес. Има европейски консенсус за лечение на витилиго, за това, който е приет през януари 2013 година, и за това е нужно своевременно да бъде потърсена лекарска помощ, за да се прецени в зависимост от това кой участък е по-засегнат, дали лице и шия, дали кожата е по-тъмна, дали има нови лезии, каква е давността на витилигото, за да се прецени кой от всичките тези изброени методи е най-подходящ. Следващ въпрос задава Ева. Здравейте! На мъжът ни се появи витилиго преди година по пръстите на ръцете. Разрасна се адски бързо и сега вече бели са целите пръсти и върви нагоре. Знам, че няма лечение, но може ли поне да се ограничи и спре разпространението? По принцип, два начина за лечение на витилиго са популярни сред хората. Единият начин, това е пълно унищожение на болестта, а вторият е възвръщането на нормалния цвят на кожата. Що се отнася до пълно унищожение на болестта? Няма лечение, което да премахне напълно главната аномалия, причинена от това заболяване. Тъй като най-вероятно множествени са факторите, които са го причинили. Витилиго е сред групата нелечими кожни заболявания. Това обаче не означава, че бели петна, причинени от болестта, не могат да бъдат премахнати. Тези процедури са дълги, подобрението става бавно, затова пациентите имат нужда от мотивация, окуражаване и съчувствие. Какъв метод ще бъде избран при вашия съпруг, зависи от наблюдаващия го дерматолог. Ако си задавате въпроса, ако тези процедури, които изброихте, не са лечение за витилиго, защо тогава да ги предприемаме, щом не могат да излекуват болестта? Вместо да излекуват болестта, тези процедури възстановяват пигментацията на кожата или напълно я изличават, като и в двата случая се уеднаквява почти цвета по цялата повърхност на кожата и по този начин се заличават въпросните кожни петна. Затова всички процедури са съсредоточени или върху стимулиране производството на меланоцити, или стимулиране на производството на меланин. Второто важно препятствие при създаването на лекарство за тази болест е емоционалния стрес. Важно е страдащите от болестта да се борят със стреса, за да могат да се справят с тези петна по кожата, тъй като е възможно стреса да увеличи размерите на всички петна. Затова аз ви съветвам да приложите при мъжа си и някаква антистресова терапия под умелото ръководство на лекар. И така,
Благодаря за интереса, който проявихте към моята презентация и търпението, с което ме изслушахте. Бих искала да завърша с съвети за храненето, които се надявам да ви бъдат полезни. Разрешени и полезни храни са морска риба и други рибни продукти – ориз, картофи, плодове и зеленчуци. Много важно е да се приемат витамин С, витамин B12, селен, ежедневно 200-300 грама моркови, тиква, праскова, кайсия, сухо грозде и ядки. А забранени храни, които трудно бихме могли да кажем, че са съвсем забранени за подрастващия детски организъм, но би трябвало да се ограничат максимално, това са соя, леща, гра, зелен фасул, боб, консервирани продукти, животински масла, салами, бяло брашно, бяла захар, финна зърнеста сол. Желателно е да се подбира много внимателно млякото и млечните продукти, както и месото и месните продукти. Благодаря ви за вниманието. Ако имате други въпроси, с удоволствие ще отговоря.